Здравейте хора, в това видео ще пробваме лава бер погънките. Ще пробвам всички лава бер погънки, да. Мисля, първо започвам с кокос. Ял съм го, но е вкусно, има вкус на баунти. Сега ще пробвам пак. Ето ви. Това точно има вкус на баунти. Сега ще мисля да бъде с... Не. Ще бъде с горски плодове. Шарени са. Може да видите вие. Малко не съм виждал. Жълто, червено и зелено. И хванам. Това е зелено. Това е зелено. Това е вкусна йогурт с горски плодове. Време е да пробваме с манго и портокал. 3, 2, 1. Портокал се сеща повече, малко по-малко мангото, но е много найс. И да, последните ми за час 2, ако искате да пробваме с вкус на кола и вкус на горещ шоколад. В коментарите и последните, за да кръстим 2000 абоната, ще кача видеото за горещия шоколад и колата и да се абонирате. Да. И това беше от мен. Айде, чао!